бизнесът, както и в шахът, стратегията е ключова. Вашите ходове днес могат да определят позицията ви утре. Преди 12 месеца започнах да градя своят екип от финансови консултанти към Deutsche Vermögensberatung. От тогава ние нараснахме не само като брой, но и като сила и опит. Изключително горд съм с всеки един от нас. Георги Лавчев за 4 месеца премина успешно през всички начални изпити и тестови фази. Той преобърна изцяло своята кариера и днес вече може да отделя повече време на своето семейство. Иванка Бешкова. Тя се специализира в сферата на кредитите и помогна на десетки хора да получат такива на най-изгодни условия. Антон Банев е уверен финансов консултант. За последните 12 месеца натрупа огромен опит във всички области и вече ръководи собствен екип. Ако искаш и ти да напишеш своята история на успехът, присъедини се към нас. Възползвай се от безплатно обучение, безкрайна подкрепа, работа в екип и кариерно развитие. Аз съм Валентин Стоянов, финансов консултант и кариерен коуч. И както винаги обичам да казвам, Erfolg haben wir nur gemeinsam. Свържи се с мен.